Уважаеми приятели, в прекрасния нов свят, в който живеем, лицемерието вече не е грях, то е стандарт. Алчността нарича се амбиция, егоизмът – грижа за себе си, а съвестта – неудобен дефект, който пречи на успеха. Така се ражда новата етика, с едно много просто правило. Майната им на другите. Важно е аз да съм добре. Сутрин, приятели, успешният човек проверява дали светът още се върти около него. Някой е пострадал, ще напише ужасно и ще сложи тъжно емоджи. Някой е умрял. Трагедия. Свещичка стори до слатето и животът продължава. Съчувствието вече е спектакъл. Скръбта с статус. Възмущението с хаштаг. Любовта с емотикон. А съвестта изчиства се само с един пост. Истинската емпатия е рисков актив. Не носи лайкове. Не продава. А в тази култура добродетел без публика не е добродетел. Тя е чиста наивност. Публичната добродетел е задължителна. Частният егоизъм – естествен. И двете съжителстват без проблем, в различни измерения. Фейсбук е за едното, истинския живот за другото. Държавата – бутафория. Политиците и компрадори. Не мислят, препредават, не управляват, посредничат. Избрани не защото имат принципи, а защото нямат. Моралът е непрактичен. Съвестта – пречка. Смелостта – риск. Системата отсейва всичко добро. Остават най-подходящите. Алчни, страхливи, безскрупулни. В този свят добродетелта е пиар, а пороците – бизнес модел. Учим се не да бъдем добри, а да изглеждаме такива. Сутрин пост за справедливост. На обяд схема за избягване на данъци. На вечер апел за помощ. Нощем план как да източим поредния фонд. Защото лицемерието вече е професионална квалификация. Новата етика има и своя математика. Моята полза повече от всичко останало. Моето удобство повече от чужите страдания. Моето мнение повече от фактите. Свободата е на лице. Може да избираш между да мълчиш или да лицемерничиш, да крадеш с вина или без, да протестираш, но само ако не очакваш промяна. В този свят честните хора не оцеляват. Те се пречупват или изчезват. Системата не създава лоши хора, просто ги поощрява. А добрите учи как да мълчат. Накрая всеки получава своето. Лицемерите власт, корумпираните богатство, честните безсилие, принципните бедност. Това, приятели, е справедливостта на новата етика. Всеки е точно там, където трябва да бъде. И, приятели, мисля, че забелязвате къде съм аз тук. Последен списък. За сега от мен, приятели. До скоро. Благодаря ви.